Сега попаднах в задънена улица, спортуващи хора в неделя сутрин. Дали може да снимам тук? Да потичаме по зелената линия, каква добра идея. Толкова обяснение и плямпане, мисля, че се обърках и сега не знам точно къде да отида. Ха-ха-ха-ха. Вече официално съм в Северен Кипър. Дадоха ми лукумче. Страхотно заседна ми ядка между зъбите. Сега ще ви покажа единственото живо същество, което може да мине абсолютно безпроблемно и безпрепятствено границата между Северна и Южна Никозия и да му се размине напълно. Добре дошли в Никозия, единствената съвременна столица, разделена на две части от граница. За пръв път попаднах тук, в края на май 22 година, но тогава нямах достатъчно време, тъй като използвах града за отправна точка към друга дестинация. Сега положението е идентично, но този път успях да обърна значително повече внимание на кипърската столица. Кои интересни места посетих от двете страни на границата, ще ви разкажа в това видео. Доброто от Ларнака. Не, всъщност няма какво се лъжим, утрото изобщо не е добро. Закъснявам като идиот. Отивам към автобуса, автобусната спирка е на плажа. Плажа е на 15 минути от тук, автобус тръгва след 14. Трудно ставане в 6:30, едва успях да отлепя, момента е 7:16, трябва да си хвана автобуса за Никозия. Вчера мислех да си легна доста по-рано, отколкото всъщност си легнах, обаче имаше матч Аржентина-Австралия. Доста особена вечер беше, не успях да си легна рано. Между другото времето е уникално, свежо, приятно, но аз не мога да му се насладя напълно, тъй като трябва да бързам. И една кола сега отзад ще ме блъсне. Не ме блъсне. Чико, окей. Минавам през тихите улички на турски квартал в Ларнака. Не виждам жив човек. Очевидно не съм. Ама аз имам проблем с ранното ставане и то в неделя. Оказва се, че е напълно възможно. Хванах автобуса, качих се 7:29. Буквално си седнах на седалката и той тръгна. В последния момент, как го хванах, с едно прекрасно сутрешно тичане. Едва му говоря. 50 км делят Ларнака от Никозия. С автобус разстоянието се взима за малко повече от час. Тъй като е неделя сутрин и все още няма трафик, пристигам в столицата неочаквано бързо. Слязох на автогарата в Никозия. Часът е 8:30, времето е изключително приятно. Грее слънце, имам чувство, че е обедно време. Има всякакви интересни хора, както на всички автогари по света. Целта ми за деня е да обиколя някакви места, които съм си набелязал, след което да отида в северната част. Непосредствена близост до автогарата се намира площад Елефтерия. Елефтерия означава свобода. Има много удобни стълбички, които те извеждат на този така сравнително нов и приятен площад. В момента така изглежда. Реновиран в последното десетилетие, площад Елефтерия играе важна роля в обществено-политическия живот на Никозия. Има фонтанчета, има хора, има и едно кафе, което все още не е отворило. Колоездачи са се събрали тук. Може би това е място, на което се събират и ще правят колоездачна обиколка на града. Но все още е прекалено рано. Първите ми наблюдения е, че из града кипи живот. Всички са се събудили, неделя. Един от мъжете, които се грижи за чистотата тук, ме видя, че се снимам с камера и ми подвиква влогинг. Бат само ако знаеше. След една седмица ще има маратон. 11 декември пише, че ще бъде този маратон. Това е тази дейност, която кипи тук една седмица по-рано. Подготвят някакви сцени, разни хора се навъртат, колоездачи има. Сега по тия стълбички ще се изкачим от другата страна на площад Елефтерия. И тук се насочваме направо към венецианските стени. Редици от палми ме се провожат по пътя ми към венецианските стени, които отстоят на около 1 км от площад Елефтерия. Фортификацията на Никозия огражда стария град и датира от времената, когато островът е бил под венецианска окупация. Съоръжението осигурява защита на града от нашественици, а в момента е една от местните забележителности. Съвсем наблизо пък е The Liberty Monument. Ето го. А пък зад паметника на свободата има един прекрасен стол, на който човек може да седне и да си почине, когато се измори от гледане на забележителности в Никозия. Иска ми се да се върна към централната част и затова се шмугвам в най-близкия квартал, който все още спи. Все още съм в гръцката част на Никозия. Разхождам се из уличките на едно кварталче, което не знам как се казва, но е близо до центъра. Всички спят тук, вероятно, или пък не. Никозия е единствената столица в съвременния свят, която е разделена на две части, разделена от граница. Съвсем истинска граница, която си се преминава с паспорт. Защо е разделена на две? Аз, разбира се, съм се подготвил с някакви съвсем бегли информации. Най-общо и най-грубо казано, част от населението на Кипър е с гръцки корени, част
от населението е с турски корени. Никозия става столица на Кипър през 1960 година. Няколко години по-късно от гръцка страна предлагат промени в конституцията. Тези промени не се харесват на турската част от населението и се стига до конфликт. Този конфликт в последствие ескалира, създава се много сериозно напрежение. ООН трябва да се намеси и столицата е разделена на гръцки и турски квартали. Поне от това, което прочетох, зелената линия се нарича зелена линия заради цвета на писалката, с която човекът от ООН, който е отговарял за това, е начертал върху картата разделителната линия. Това изобщо не го знаех. Честно казано, не съм сигурен дали е така, не съм го проверявал, прочетох го в интернет. В крайна сметка, турските представители се оттеглят от парламента и голяма част от турското население се заселва в турската част на Никозия. През 70-те години всяка една от двете страни организира по един преврат. Първо е гръцката военна хунта, които се опитват да присъединят Кипър към Гърция, а няколко дни по-късно турската армия нахлува на острова. Аз все още се намирам от гръцката част, т.е. от страната, от която е Европейски съюз, но след малко ще мина от страната на Северен Кипър. Турската част на Никозия е северната част, гръцката е южната част. Така наречената зелена линия разделя Кипър на северна част и на южна част. Северната част е така наречената Северно-Кипърска турска република, а южната е си е Кипър. Няма как да сбъркаш къде си. От гръцката страна всичко е на гръцки, чуваш гръцка реч. Минаваш покрай гръцки ресторанти, от към турска страна всичко е на турски, чуваш турска реч, турски ресторант и валутата е съответно турска лира. Толкова обяснение и плямпане, мисля, че се обърках и сега не знам точно къде да отида. Страхотно. По чиста случайно, абсолютно без да искам току-що, се озовах на един от пунктовете, където минава границата между северната и южната част на Никозия. Заградено е с сини и бели варели. Изглежда доста тегаво. Дали може да снимам тук? Ето всъщност, в момента съм стъпил явно на така наречената Green Line. Зелената линия, ето минава тук. Тук има един зелен контейнер, може би заради това зелената линия се нарича зелена. Ха-ха-ха-ха. А съвсем малко по-надолу попаднах на един пункт, където вече наистина си пише забранено е снимането, забранени са дроновете, още някакви други неща са забранени. Ех, ако знаех гръцки. Окей, тия шеги са нелепи, обаче контейнерите наистина са зелени. Това нарочно ли е? Ето това е част от разделителната граница между двете части на Никозия. Окей, пише, че е забранено да се снима, обаче нямаше как да не го снимам. Смисъл, просто трябваше да го снимам. Спортуващи хора в неделя сутрин. Браво, браво. Да потичаме по зелената линия, каква добра идея. Седнах в едно кафене, което е точно на самата граница. Първо бях седнал отвън на маса, която е точно до варелите. Но след това реших да вляза вътре, за да си заредя камерата. Нещо като баница с нещо като фета сирене. Много е добре. Закусих добре, заредих си батерията на камерата. Много ми харесва в Гърция и в Кипър как този тип банички, като ти ги сервират в чиника, нарязани на множество малки парченца с виличка. Хапваш си, коцкаш си, не се омазваш и всичко е прекрасно. Излязох на главната улица в Никозия, Ледра Стрит или Ледра Стрит, не знам точно къде е ударението. И тук се вижда граничния пункт. Сега е време да извада паспорта и да мина през КПП-то за влизане в Северен Кипър. Границата си е съвсем реален гранично-контролно-пропускателен пункт, където представяш документи, в моят случай паспорт, и съответно минаваш през гръцки пункт, през турски пункт. Камерата се е включила, докато е била в джоба ми. Току-що минах през гръцкия пункт, показах си паспорта, сега трябва да мина и през турския. О да, тук не може да се снима също. Вече официално съм в Северен Кипър. Цялата процедура от нея е сумарно една минута и половина. Всичко става супер бързо, преглеждат и паспорта,
цъкат нещо в компютъра и те пускат. Вероятно, ако има опашка от много желащи да преминават, вероятно ще отнеме малко повече време. Но в моят случай всичко мина перфектно. Да, попаднах в задънена улица. Трябва да се върна. От 70-те години до 2003-та година не е можело да се мине от Южен в Северен Кипър през Никозия. Hey, brother. Thank you very much. You're welcome. Дадоха ми лукумче. It's great. It's great. Thank you very much. Докато си снимах, си говоря глупости. Ми дадоха лукумче. По принцип не ям много лукум. Да не кажа никак. Но сега просто искам да се върна и да си купя всички лукум, който предлага този страхотен човек. Страхотно заседна ми ядка между зъбите. Любопитна подробност е, че първото КПП за преминаване от Южна Никозия в Северна Никозия е отворено чак през 2003 година. Близо 30 години след събитията през 70-те, които водят до това разделение. През октомври 2016 година Никозия става първата столица, която има две часови зони. Тъй като северната част минава към турската часова зона. Тоест, ако в северната част е 3 следобед, в южната е 2 следобед. Много скоро обаче турската общност настоява да се върне старото часово време. Съответно така се и случва. Сега ще ви покажа единственото живо същество, което може да мине абсолютно безпроблемно и безпрепятствено границата между Северна и Южна Никозия и да му се размине напълно. Последна спирка – Кервансарай Бюйук Хан, който датира от 1572 година. Това е най-големият кервансарай в Кипър. В момента разполага с множество занаятчийски магазинчета, няколко галерии, като има и ресторант. Тук се продават различни ръчно изработени артикули. Абе, няма какво се лъжи, малко са го обърнали на пазар, ама всичко е в нормите. Излизам от Бюйук Хан, трябва да се ориентирам към автогарата, тъй като отивам към едно от най-интересните места не само в Кипър, ами и в целия свят.